около 50 км от Варна се намира село Кривини. Малко преди да влезем в селото, на широка отбивка, сгушен между дърветата, клокочи извор. Въпреки занемарения си вид, той не спира да привлича хора отблизо и далече десетилетия наред. А местните и до днес разказват истории за изцеление на хора, потопили се в горящата му вода. И викат горящата вода, викам, са върните. Втория мост, тук има един мост, втория. Опътвам ги. Да раничка да ти излезе, всичките отивахме там. Аз, моите крака бяха неподвижни от стърнището, ние те му казваме. Дет сме женали и дет сме минавали, дет ме боцкало по краката. Двата ми крака, аз не можех да се движа. То станало инфекция. Но на село Коти обръща внимание. И баща ми вика, давай, ще я водим, викат на водата. Карат ма там на чешмата. Защото не мога да вляза в басейна с тези рани по краката. И 3 дена водиха там, краката ми се успокоиха и почна да се движа. Горящата вода е. Гореше като цъкне и че запал да се гори пламъката. Ами извора, то си имаше къде да тече като чежма, тя си течеше постоянно. И там отивахме, мием се ръцете, краката ми като минем. Там винаги се спирахме на нея вода. И един гледал животни от самата урина, краката му, цялото му тяло тръгват лиши. Ходил по лекари, файда няма. Изкопава си една дупка човека, пълня с водата. И обадил се на жена, си казал, жена ще живее. Аз казах, намерих лекарство. Къде го намеря? Казах, в едно село, вика тъй. Скопах се дупка и се излекува. Те никой не вярвал. Той каза, вече човека беше толкова отчаян, че невъзможно. Помжите детето им, то на бузата му излезе голяма лиша, такавата и лиша излезе. Ходят по лекари, вика, бе, комшийки, вика, няма файда от лекарите. Викам, отивайте на водата, викам, между Долен Чифлик и Кривини се намира. И вземете една туба, напълнете, измете и детето го, умийте там, нали. Измили го, каза детето се оправи. И много, много други хора. Там беше, аз с свекъра ми тук идваха като на курорт там. Ходиха, правиха си баните и се прибираха тук с майка ми. Много хора. И продължават хора да идат да пълнят туби за вкъщи да се лекуват. На 2 литра вода слагаш една лъжица сол, една хлебна сода, една лъжица йод и 2 лъжици на стърган сапун домашен. И си киснеш краката. Една баба каза, не можела да вари. И като направила и тръгна, фърлила бастуна. Сондаж, идваха такива сондьори и като ударили там, като ударили вече там на колко метра, инак като почнала, то каза височина, вика, с голяма сила и тогава слагат тая тръба. И се заминават, те толкова ги интересува какво откриват. Извора изглеждаше много такова. 2 големи басейна, една за мъже, една за жени. И водата пълнят и се къпят, и лавка имаше. Махнаха барачката там, дет хората ходят да се къпят, да си вземат нещо. Всичко почнаха и басейните махнаха. А беше, не трябваше да го изостават той нещо. Ама какво стана? Всичко замина. Може да се изкара водата отгоре, да се направи една хубава почивна станция там. Но за лечение, нали, лекарите казват, от какво имаш нужда, отиваш, водата е топла, нормално топла, хубава. Обаче не знам как може да стане. Трябва освен някой да има с много пари да я вземе, да направи нещо. Тук винаги ще бъде пълно с хора. Тръгваме си уверени, че трябва да поддържаме огъня на горящата вода, както надеждата на малобройните жители на Кривини, че селото отново ще се възроди от енергията на млади хора и туристи.